Рингтон за лято 2009. Вече можах да видя кой печели. Искам само да ви кажа, преди да видим номинациите. Когато ми звънне телефона, винаги го вдигам. Когато ми звънне с този рингтон, го вдигам адски бързо. Нека да видим номинациите. Няма номинации. Нямаме номинации. Специална. Нека да я чуем. За последно, Галена. Наградата за рингтон на годината се връчва за 8-ми път, като досега е печелена от Камелия, Славка Калчева, Илиян, Галена и Ивана. Тази година наградата за втори път печели Галена за песента "За последно", най-предпочитаната мелодия за рингтон в България за 2009 година. Ами да се надявам да не е за последно. Аз ще я дам лично, ние сме комшии по маса. Аплодисменти още веднъж. Ето.